че много останахме доволни от среща с госпожа Недева на 1 май БТ, на която среща обсъдихме много въпроси спрямо фирмите и производителите, за което благодаря много на госпожа Недева, тъй като винаги в диалога намираме решение на производител и фирма, която е на пазара и изкупува тютюн. Спрямо ориенталския тютюн искам да кажа следното, тъй като ние сме най-много членове в конфедерацията от сорт Ориентал, за което искам да помоля всички наши производители в цяла България, които се занимават с производството на Ориентала, че трябва да завишим качеството на ориенталския тютюн, за да можем на пазара да сме лоялни спрямо фирмите и примерно да се изкупува на цени, които не управляват на всеки един производител, който се занимава с този отрасъл в бранша басми. Самата фирма, това е първата среща, ние дължим да направим среща с всички фирми, които са на пазара, и това е нашето желание, за да можем да уведомим всички производители във всички браншови организации, които са на българския пазар, всички производители от всички групи, от Северна България, от Южна, от Югозападна, Югоизточна, че самите ние трябва да направим така, за да можем да привлечем както тези фирми и други фирми на пазара с качеството на тютюна, който произвеждаме. Уверение имаше от госпожа Недева, че тази година за първи път Първомай БТВ ще купува около 200-300 тона ориенталски тютюн, за което ви благодарихме много от сърце и душа. Още една фирма, която ще бъде на пазара и ще изкупува такъв тютюн. И аз мисля, че бъдещето на тютюна до някъде от първата среща още мога да отворя, че ще има бъдеще за тютюна. Ние да си молим на държавата всяка година по някакъв начин да ни помага. Аз мисля, че всеки каквото го произвежда, винаги трябва да се старае качеството да е на добро ниво, за да търси цена и да я наложи на пазара. Без да извиваме ръцете, разбира се, на фирмите. С диалога мисля, че всичко ще постигнем и пожелавам на всички да сме живи и здрави и напред.